Коринтиан срещу Гоя е поредния матч, който ще прогнозирам в първенството на Бразилия. Аз реших да играя единица победа за Коринтиан, казвам ви го категорично, защото смятам, че отборът, който се намира на второ място, е фаворит срещу един от малко по-слабите съперници, тъй като Гояс не е успя да спечели нито един от последните си три мача. Коринтиан, въпреки че на второ място, също играе колебливо, допускайки две равенства и загуба в последните си пет мача, но пък и с две победи. Смятам, че тук ще единица играе го.